Эти бисквитки со вкусней. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, гури, пари, пари, ай, о, ах, о, хм, лили. А? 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 Que безопасно! Приятели, как вопрос думаем? Кумар? Да, а сам? Куда вы лезете за това, което ви очаква? Не! Ако има бисквитки и чай, бройте ме! Не ми си фу, няма бисквитки и чай, но трябва да извървите дълъг път. Преди да се приберете от дома. Това е Wipeout! Wipeout! Юпи! О, не трябва да го харесвате! Знах се, че ще харесат идеята ми! Първият, който ще скочи през гигантските балони, ще бъде... Чан-чан-чан! Тати! Ха-ха! Юпи! Аз съм първа! Ха-ха-ха! Ах, ау! Помощ! Дайте ми Т! И ми дайте А! И ми дайте още едно Т! И още едно Т! И... И... Тати! Ах! Не искам да скачам повече! Ау! Не се притеснявай, тати, ще ти помогна! О? Дай ми ръката си, ще скочим заедно! Готова ли си? Вау! Опа! Вау! Опа! Вау! Юпи! Колко е забавно! Добре, приятели, следващия тест е супер додаваемата бързалка. Вау! Но не ме оставиха да им обясня. Вау! Еха! Вау! Вау! О, не, не може да бъде. Не вади ногтите, зими си фу, или ще ми спукаш бързалката. Бързалката ми! Бързалката ми! Не искам да ме изяде костенурка! Спокойно, Мисифо! Не е истинска костенурка! Юпи! Уф! Какво ще правим сега? Вие, приятели, трябва да прескочите летвата и да избегате, за да стигнете до другата страна на платформата! Но трябва да сте по-бързи от летвата! Или иначе... Чан-чан-чан! Направо ще отлетите! Май, няма да успеем. Разбира се, че ще успеем. Можем да го направим. Здравей, Пеперудо. Какъв срам. Лили и господин Монин са елиминирани. Добре, тати и Мисифо. Останахте само вие! Сега трябва да преминете през висящите въжета! Но внимавайте, защото водата е много студена! Не може да е толкова студена, когато навън е горещо! Ой! Ой! Студено е! Ай! О, не! Ай! Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз! Браво, тати! Ти го направи! Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз! Браво, тати! И най-хубавото от всичко е... Чан-чан-чан! Че елиминираните трябва да повторят маршрута! Какво?
забравяйте да се абонирате! Дачи! Мисифу, какво ще пиеш? Чай с мляко, моля! И две бучки захар! Много добре! Сега млякото! И захарта! Благодаря ти, мила Лили! Няма за какво, скъпи Мисифу! Не разбираш ли? Слизането долу би било опасно! Просто много искам да мога да пътувам по света и да откривам нови неща! Но не може, Флъфи! Много съжалявам! Е, няма нищо! Но ти не искаш ли да видиш как е там? Не, Флъфи, няма как да стане! Освен това е време за почивка! Надявам се да си починеш добре, Флъфи! Отивам да видя какво става по света! Вау! Там изглежда много забавно! Лили, трябва да се приберем или тати ще се тревожи! Ще дойдеш ли на чай утре, Мисифу? Разбира се, ще се видим утре! Ще се видим утре, Мисифу! Време е да събера всичките си кукли! Към кутията! Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла! Какъв беше този шум? Сигурна съм, че е малко животинче. Да се прибираме! Ла-ла-ла, ла-ла-ла! Какво може да е това? Толкова ме е страх! Да видим с какво мога да се предпазя. Това ще свърши работа. И метлата също. Излез където и да си! Не ме е страх от теб! Здравей! О! Толкова красиво! Като от снимка! Не! Не съм много фотогенична. Аз съм еднорог и се казвам Флъфи. Аз съм Лили. Ела, ще ти покажа къщата си, Флъфи. Харесва ми шапката ти. Хе-хе-хе! Много си забавен. Не шапка, а циган. Хе-хе-хе! Флъфи! Флъфи, къде си? Флъфи! О, не! Тръгнал е! Трябва да отида да го потърся преди да е станало твърде късно! Виж, Мисифу! Този облак прилича на заек! Наистина! Тати, можеш ли да напълниш тази кошница с моркови за мен, моля те? Разбира се, Лили! Бим, бам, бум! Кошницата на Лили да се напълни с моркови! Благодаря ти много! Може би и тя бърза! Виж, тати, розов облак! Това е странно! Къде? Не го виждам! Тати! Може ли да ми я напълниш отново, моля те? Разбира се, Лили! Бим, бам, бум! Кошницата на Лили да се напълни с моркови! Лили, за какво са ти всички тези моркови? Не мога да обясня сега, Мисифу. Бързам! Тати, не мислиш ли, че Лили е малко странна днес? Да, така мисля, Мисифу. Освен това, тя не обича много моркови. Това е странно. Тук съм, Флъфи! Заповядай! Ням-ням-ням-ням! Толкова са хубави! Ням-ням-ням-ням! Благодаря ти много! Ням-ням-ням-ням! Ням-ням-ням-ням! Вкусно! О, свършиха! Аз съм още толкова гладна! Тази кошница изглежда вкусна! Ей! Ти изяде кошницата ми! По-добре да отида да взема нещо за ядене от кухнята! Не яш нищо друго! Веднага се връщам! Ще опитам, Лили! Умирам от глад и тази маса изглежда вкусна! Да видим!
тук няма нищо за ядене. Здравейте, приятели! Аз съм принцесата на облаците. Аз съм Тати, а това е Мисифо. И какво прави тук принцесата на облаците? Моят еднорог Флъфи избяга и трябва да го намеря веднага, преди да е станало твърде късно. Да сте го виждали? Не сме виждали еднорог, но Лили беше много странна. Нали, Тати? А коя е Лили? Лили ми е сестра. Сега разбирам за какво бяха всички тези моркови. Знам къде можем да ги намерим. Последвай ни! О, не! Започва да огладнява. Трябва да побързаме. Какво лошо има в това да си гладен? Е, наистина не ме разбирате. Всеки път, когато някой от облаците слезе тук, той започва да огладнява много и яде, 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 без да спира. Дървета, камъни, всичко, което намери по пътя си. О, не! Трябва да намерим твоя еднорог. Да, иначе може да изяде цяла къща и няма да остави нищо след себе си. Да побързаме! Лили! Лили! О-о! Бягай, Флъфи! Скри се! Ехе, къде ми е масата? Съжалявам, Лили! Аз я изядох! Всичко е наред, но бягай и се скри! Те идват за теб! Това изглежда като добро място за скриване! Виж, Лили! Сега изглеждаш страхотно! Приличаш на една от моите кукли! Не мърдай! Няма! Вижте! Ехе! На масата са останали само малките кръчета! Флъфи! Флъфи! Къде си? Шт! Лили! Замръзни! Не мърдай! Да има еднорог тук, който да се крие? Не, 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 Тачи, тук няма еднорог. Но ако го видя, ще ти кажа. Лили, това нова кукла ли е? Преди я нямаше. Не, не, Мисифо, не си я забелязвал. Флъфи, махай се оттам. О-о, забелязаха ме, Лили. Лили, не е хубаво да се лъже. Много съжалявам, но той е толкова сладък. И тя е толкова очарователна. Можем ли да я задържим? Не, Флъфи. Тя живее тук, а ти не можеш да останеш тук, защото накрая ще изядеш всичко. Но не искам да се разделям с моята приятелка Лили. Идва ми нещо на ум. Можете да ни посетите в нашия дворец. Юпи! Каква страхотна идея! Не забравяйте да споделите! Приятели! Ще занеса на моя приятел, господин Монин, морковите, които му обещах. Добре, Тати! О-о! Магия! Магия! Прави за това, Лили. Магията не игра. Юпи! Юпи! Магия! Не я пипай! Моя е! Моя е! О-о! Упс! Лили, щупи се! И сега какво ще правим, Мисифо? Не се притеснявай, ще я поправим! Хайде, Лили! Лили, как ще я поправим? Знам как, знам! С туалетна хартия! Добра идея, Лили! Ще донеса хартия! Ето я! Добра идея, Лили! Нека я ремонтираме! Ще изглежда страхотно! Започваме! Колко си смешен, Мисифо! Лили, не стана! Хайде да помислим друг начин!
я вържем с въже. Фантастично, Лили! Ще се опитам да потърся. Страхотно, Мисифо! Сега със сигурност ще успеем! Нека я поправим. Ще видиш колко добре ще изглежда. Виж малките ми ръце, Мисифо! Не мисля, че ще стане. И как можем да я поправим? Знам, знам! Ще я оправим с пластелин! Чудесна идея, Мисифо! Ще ти донеса, Мисифо! Добре, Лили! Ще изглежда страхотно! Дано този път проработи! Със сигурност ще стане този път! Аз не мисля, че ще се получи, Мисифо. Здравейте! Върнах се! Какво стана? Пак ли играхте с пръчицата ми? И я щупихте! Много съжаляваме, тати! Опитахме се да я поправим, но не успяхме! Не се притеснявайте, ще се опитам да я оправя аз! Бим, бам, бум! Магическата пръчица да се поправи! Не се получи! А сега какво ще правим, тати? Отивам при моя приятел господин Монин. Сигурна съм, че той ще има някакво изобретение за поправяне на магически пръчици. Тати, забрави ли нещо? Не, господин Монин, идвам, защото имам нужда от вашата помощ. Влез, тати, влез! И как мога да ти помогна, тати? Вижте, Лили и Мисифо са си играли с магическата ми пръчка и са я счупили. Исках да попитам дали можете да я поправите. Не мога да я поправя, защото вълшебните пръчки се поправят само с еликсир от смеещият си дракон. Къде мога да го намеря? Вече знам кой може да ти помогне. Кой? Моят приятел Уили, който живее от другата страна на реката. Ето, вземи това ново изобретение, което направих. Какво е това? Това е ново изобретение, в случай, че трябва да разбереш някого. Благодаря ви много, господин Монин. Здравей, Уили! Аз съм тати! Здравей, тати! Какво ми носиш? Магическата ми пръчица е счупена и дойдох, за да я поправиш. Ще ни трябва еликсира от смеещият се дракон, за да я поправя. Добре, поправи я! Не мога да я поправя, защото не ми остана от драконовия еликсир. Трябва да отидеш във фермата на Огъра, за да вземеш шоколадово яйце. Това е единственият начин да разсмееш дракона. Благодаря, Уили. Отивам да видя Огъра. Добро утро, Огър! Идвам да взема едно шоколадово яйце. Много съжалявам, тати. Пилетата ми са нервни. Не са снасяли шоколадови яйца от дни. Може би ти ще им помогнеш. Добре, ще опитам. До
отидем да ги видя. Виж, тати, колко са нервни. Така е. Какво ви става, малки пилета? Не ги разбирам. А ти? Нито пък аз. Но имам едно изобретение от господин Монин. Даде ми го, за да разбирам. Благодарение на него ще науча какъв е проблемът им. Малки пилета, какво ви е? Оплашени сме, защото има голям пая, който не ни позволява да спим! Оплашени сме, защото има голям пая! О, колко е сладък! Ще го взема с мен, така вече няма да ви плаши! Благодаря ти много, тати! Благодаря ти много, тати! Перфектно! Сега ще намеря дракона, за да го разсмея. Тати, къде беше? Очаквах те! Ходих да търся шоколадово яйце. Малкият дракон ще го хареса. Имам подарък за теб, малкия. Най-накрая мога да поправя магическата си пръчица. Служете лайк и се абонирайте!